Най-напред нагласи позицията си. Да не трябва да се мърдаш. Наблюдавай за момент цялото си тяло от върха на главата до пръстите на краката. И се увери, че цялото тяло е свободно от напрежение, свободно от стягане. Обиколи със съзнанието си различните части на тялото. Провери всяка част на тялото, всеки мускул, докато си напълно сигурен, че не е останало никакво напрежение. Наблюдавай и отпусни физически цялото тяло. Докато достигнеш най-голямото равнище на физическо отпускане, което е възможно сега. И докато поддържаш състоянието на пълно отпускане на тялото, осъзнай позицията на тялото си. Насочи вниманието си към позицията на тялото. Почувствай как тялото става неподвижно и тихо. Осъзнай естествения процес на дишане и продължи така, докато тялото стане напълно тихо и неподвижно. Осъзнай тишината на тялото. Не трябва да има никакво физическо движение. Sample complete. Ready to continue?